Добър вечер! Утре ни очаква слънчево време, следобедни зените ще бъде доста горещо. В повечето райони максималните температури ще са между 34 и 39 градуса. В планините ще духа слаб до умерен вятър от север-северозапад, а по Черноморието от изток-юго-изток. Там температурите ще са около 30-33 градуса. Петък ще остане горещо, но в късните часове на деня ще се заоблачи от запад, а след това ще превали и прегърми. През нощта ще се заформят явления и на изток, като в събота страната ще проникне по-хладен въздух. На места, повече в източната половина от страната и Рило-Родопската област, отново ще превали и прегърми. Такова време ни очаква, а сега останете с програмата на TVN. Лека вечер!